И здравей, шоколадите, аз съм Разък и добре дошли в седмият епизод на невероятно отпускащата една от най-реалисиращите игри The Long Dark. Продължаваме с нашето оцеляване, където последния път бяхме решили да започнем Pleasant Valley. Така, нашия печага, първо бяхме се заключили... Нямам фенер. Бяхме се заключили някъде, всъщност не помна, то беше преди доста време. Но се бяхме заключили в една къщурка. Така. Тук сме, мисля, че се наспахме последния път. Я да видим. Да, наспали сме се, но сме жадни много. Последния път се заключихме в тази къща. Това прозорец е навънка много тъмно е. Колко ето са всъщност? 4 часа от нощта остават. Те не са много. Трябва малко пия водица или нещо просто да си пийна. Имам биф джерки, нека да го изядем. Не ми добавя малко калории. Сега кое да пинем? Имаме някаква сода, тук ще я изпия. Още нещо ми трябва. Ета, аз имам много, бе. Сигурно от седмица не съм влизал в играта. И съм забрал почти всичко. Освен разбира се как се играе. Добре, нека да се измъкнем от тук. Бяхме на средата на... Опа, та сода как не съм я видял. Бяхме на средата на нищото, което означава, че трябва да тръгнем на някъде, където да търсим отново жилище. Че тази къщурка тук повече няма да идвам при нея. Или поне така се очаква да не идвам повече при нея. Не знам на къде тръгнем, наляво или надясно. Аз отляво дойдох. Не е толкова студено лънка, бе. Добре, от коя страна на къщата съм? Добре, ясно ми е вече от коя страна на къщата съм. Сега да следваме пътя. Малко ми е тъмно. А, тук имаме кола. Нека да следваме пътя, всъщност да излезем на някъде си. О, ма той натам има път. Ще разгледам на карта какво се случва. Бих джерки. Малко, тук нямаме нищо. Отзад имаме вестници, които не мисля да взимам. Ай, скоим. Добре, нека да се ориентирам сега. Да погледам. Аз дойдох от там. Добре, ако продължа някъде на там. На къде има път, всъщност? Е, на сам, като че ли. Има някакъв път. Много ми е мътен фенера, което значи, че трябва да го презаредя. Ето ми го фенера. Actions, refuel. Ае. Че той направо ще свърши всеки момент. Добре, ето ни вече с бодър фенер. Така, сега да видим на къде да тръгнем. Топай тоя фенер, толкова усетява, че... Добре, тук сме като че ли на края на картата. Не знам, тук има някакъв път. Нека да тръгнем нагоре. Аз мисля малко е така, да потръгна на горцето. Там нещо червено ми се видя. Окей, тук има някакво щупено дърво. Аз по дървото се ориентирах, че всъщност тук има някакъв път. Та там къща ли е? Не, това е някакъв камък. Добре. Извинявам се, че доста време нямаше да Long Dark, обаче просто... Обаче просто как да ви обясня. Бях зает. Нямах време. Изобщо да снимам. И всъщност днеска дори не знаех дали пак ще мога да снимам, тъй като имаше една обява специално за нашия вход тук, че точно на 18-ти, когато и снимам клипа, ще има има възможности за спиране на тока или за неговото прекъсване от време на време, тъй като подменят някакви простоти с таблата и да, общо взето от 9 до 17 се очакваше да не да няма ток. И аз се прибирам, разбира се, няма ток, но някъде към 2.30 го поснаха и си викам ми добре, айде да сядам, докато все още имам време да заснема едно клипче на The Long Dark, да можете и вие да се порадвате малко, тъй като в 6-ти епизод почти нищо не направихме, само се придвижихме малко из барите и дойдохме до тука, което всъщност като се замисля не е чак толкова малко, бе. И да, още взето трябваше малко да се пораздвижим как сме с спането. Добре, не ни се спи. Много пътища е човек. А сега на къде тръгна? Оп, оп, къща, къща, къща. Къща или само покрив? А, само навесе. Добре, натам ми изглежда някакво много забутано. Тръгнем насам, то вънка слънце грее и тук аз съм си спуснал шторите. Но въпреки това, играта ми е тъмна. Добре, не, може ли просто някак си да... Дигнем quality-то. Не, не quality-то ми...
Къде е мишката, бе? Master Sound, Music, Voice. Не сензитивни, човек, глупости. Ха, нямаме тука за гамата. Не можем да увеличим гамата. Брей, що така е? Нямаме гама. Аудиото си е тука. Сензитивити, геймпад, глупости, кейпад. Добре, явно нямаме гама тук в тази игра, което не знам, може и в началото да е имало, когато съм пускал играта, обаче много помня всъщност, за какво ме е. Да помня. Ама като гледам ония път оттам идва насам, нека само да надникна от тук какво имаме. Знам, че нямаме нищо, обаче... Не знам, нека да погледаме. Пак бях забрал да видя картата на играта, всъщност. Специално тази карта я бях забрал да я видя в интернет. Малко грешка голяма направих, тъй като сега не знам на къде да хода. И безцелното размятане наляво надясно не би било правилният подход, обаче какво да правим? Искам да огледам все пак тук около тия каменьоци, какво имаме. Освен големи дървета. Добре, там има дърво с сняг. Насред никакви други дървета. Добре, тук нещо нямаме ли, бе? Там горе ли беше ония стълб? Добре, но тук е края на картата, като гледам. Тук стигаме до някакво езеро. О, не! Уи, кайс, не искам пак да ми се появява с мекия лед. Тъй, че не мисля да се разхождам натам прекалено много. Няма да пресичам тая река, нека да се върнем на път и ще тръгнем на ляво. Тук се пада вече по-малкият път покрай фермата. И да, ще видим там какво се случва и може би в 8-ят епизод ще видим на дясната страна от картата, на където ние всъщност решихме да тръгнем на лявата, да видим на дясната всъщност какво се случва. Така, къде беше пътя? Е там. Да видим на дясната страна от картата. Не знам изобщо дали там има нещо. Бях забравил да погледна в интернет какво представлява картата на играта. Да знам в коя посока да се движа, да не е безцелна, е така да съм мотан като муха без глава, като прани гащи. Добре, стига с тия простоти. Така, тук беше къщата, тук пътя. То път, тук имаме път отгоре, обаче имахме и път отдолу. Ние дойдохме от пътя отдолу, обаче да видим пътя отгоре. Голяма логика втурмам в моите неща, обаче това дали е път или е просто някаква преграда. Не ми изглежда да е като път, тъй че слизам долу. Това повече ми изглежда тук като път. Да видим къде ни отвежда. Ние дойдохме ето от тука, ако не се бъркам. Да, ние дойдохме от тука. Колко време? 3 часа ни остават от нощта. Всъщност сега забравих да не бягам толкова, защото се изморявам, обаче... Аз съм идиот, какво да кажа? Между другото малко ми е запушен носа, малко ми е дрезга в гласа. Това не е защото съм болен, но носа ми е запушен, защото просто от доста време си ми е запушен. За гласа просто защото вчера доста виках и избяга ми гласата. Да, о, там имаме къщурка. И тук сме на среднището. Добре, тук имаме на много места къщи, които са просто за събиране на бали. Което на мен изобщо не ми помага. Сега ако това е къща за събиране, много студен остава. Сега ако това е къща за събиране на бали, ще е много тъп. И май точно това, нали? Само да ми кажа, че е обор за бали. Еми, обор за бали. Добре, тук нямаме нищо, нека си продължим по пътя. Луната е много интересно направена. Малко ни е хладно, уморени сме леко, абе ще се оправим, няма проблеми. Между другото не знам, няма да е далече времето, след което аз ще започна много поредица след The Long Dark, тъй като ни остават, освен този епизод, сигурно още един на тази карта и още две карти ни остават, което значи, че скоро ще е пас за 5 часа, тук се нищо не мамо виждам. Кое значи, че скоро ще сменяме играта. Ще приключи тази поредица, ще почна нова. Чува се все още коя да е играта, мисля да е Layer Sapphire. Каква беше тази тъмна мъгла, дето излезна, бе? Нещо черно, някакъв пушек. Добре, къде съм тука, бе?
Аз тук заобикарвам картата, може би е някакво околовръсно. Талер Сафир мисля да е следващата игра, която да започна в Еска Клана. Чува се всъщност дали да е тя. Какви са тия звуци, бе? Нали играта беше отпускаща? След тук ще намеря нещо ужасяващо. Директно откачам. Какво става, бе? Мале тук, като се прозя така и направо са... Направо ще я да припадна, хора, честно и казвам. Много напрегнато стана изведнъж тук, бе. Добре, бе, какво е това напрежение, бе? След тук, ако ме подгони някой, честно и казвам, ще падна от стола. Добре, какво е това напрежение, бе, хора? Честно ми казвам, стресирам се повече, отколкото и когато играя Сома. Или Колът. Или Лид. В момента точно говоря. Катерин са тука някъде. А, малко се по-успокои музиката. Или пък това е затише пред буря. Нямам никакво представа. Айде да става ден, че тук ще умра от студ, аз някъде си запаля лън. А ние всъщност пресекахме през това. Аха! Ние пресекахме през реката. По спокоен начин, където да не се пукне леда. Интересно, интересно, интересно. Разследваме, разследваме. Мале, уморени сме, студено ни е. Аре да става ден, е. 2 часа. Мале, е минус 26 градуса. Ами че сигурно е минус на майка си годините. Добре, тук е нещо интересно. Има ли или просто трябваше да мина дето... Нищо да не се случи. Защото виждам високи скали, кое значи край на картата. Това ако тук мога изкатера, значи всичко окей, ако не... Не е имало смисъл. О, има, има смисъл. Мале. Аз ще стана на гъст тук. Е! Е това ли е? За кво идвам до тук? Чайте малко да се помотавам. Много мистична музика. Кво става тук? Аз става Долунг Дарк, ще припадна някой път, бе. Аз съм се прибрал от училище, изморен, тестове, местове. Един тест ни върнаха, друг тест правихме. Дошил съм тука, седнал съм да си почина малко с Долунг Дарк, тия тука ми скорчават живота. Добре. Само големия ми въпрос е за какво дойдох тук. Е така става, като не зная къде трябва да хода, като няма карта. Като играта е адвенчъра, няма карта и припадам. Тук има ли нещо изобщо или няма смисъл да идвам? Е, пак на 5 часа съм. Се стига, брат. А сега как да видя къде върва? Само знам, че ми е студено и че изкачвам нещо. Което няма да мога да го изкача, разбира се. Ми добре, хора, зле думи, нямаш смисъл да идвам изобщо до тук. Колко стана часа, само да проверя. Добре. Още към 10 минути ще снимаме. Е, леко е, не се хвъзгай. Поне знам, че от тази страна тук не е имало нищо. Тук има някаква цепка, която мога да използвам. Студено ми е, умирам. 14 градуса. А! Тази цепка не мога да е премина ли, бе? Толкова ли съм дебел, бе? Цепка, която ме отвежда до камък. Който отвежда до друг камък. Който камък си е камък. Аз катера нищо не виждам тъмнина. Опа, не, тук ако скочи съм мъртъв. Ако скочи съм мъртъв, не искам да умирам сега, играта ми харесва. Обаче умирам от студ, кондишена ще почне да ми пада. Аз ще трябва да го възстановявам. Е, коста тук, бе. По-бавно, братан. Внимавай как слизаш. Внимавай. Бавно, спокойно, полека. Един час от нощта. Аре, бе, нож! Стай се махай! Мале, хора, нищо не виждам. Ще се прибия тук като куче, ще взема да умра. Аз ме скачам като зайка. Цуп, цуп, цуп!
Ето. Ще щупа нещо, ще щупа я крак, я ръка. Ще гледам малко по-нагоре, за да мога да се ориентирам сред дървета и камъни, къде да вървя, че никакъв шанс да се ориентирам тук. Добре, набутах се някъде, където няма нищо. Добре, защо тогава имаше път на сама, брато? Сега, ако тук имало нещо важно, интересно и скрито... А, не бе. Нормално е. И тук просто да съм вързали за зелен хайвер, аз съм трамвай. Добре. Места ми се махам, това друг изход аз не виждам. Кво е това тук? Сори, брат. Не мога да си починиш сега, не мога да спреш, не мога да ти е студено, минус 18 градуса, не е толкова студено. Опри си живота и спри да ми мрънкаш. Спринт нямаме ли, бе? Ай, имаме. И тогава що спрехме? Мале, умираме. Тежко не е. Да, ето, килограмите ни стават прекалено много. Кво имаме? 28 килограма може да носим, 21 на нашия, ама е много мъка. Добре, нямам представа къде са лута ми с тия гори. Той епизод ще се казва лутането из горите. О! Опа! Намерих нещо ново! Това е много положително. Намерих нещо ново, хора. Доволен съм. Тук е имало някаква част от някаква къща. Ай, брато, сериозно ли си, че това не е къща тук, бе? Хора, това тук не е къща. Било е къща. Стига, бе, човек. Аз за какво дойдох до тук, бе? Чай, влезна поне тук на малко по-топло. Умрял Елен. Да, аз минах от тук. И го видях всичко това. Опа. Имаме... Бензин, щопане. Може да се запаля огън тук, може да се стопля. Моля, тук какво става, бе? Добре, че дойдох, чайте да запаля нещо, че... Загивам. 40% шанс. Кое това е? А, 85% шанс за съксес. А, добре, нещо с друго, дето да попаля... Опа, 80... Но то 85, 85 са всичко. Ай да запаля с книгата и това е. Директно. Няма сама. Е, така искам да се постопля тука. Искам само да видя на нашия какво ме има. По-скоро се прави така. Бом. Да. Трейт лунц. Ай. Вече китката ни няма нищо, нали мой? Няма да видя. Да, нищо няма. Добре. Трябва да се починем. Студено ни е чак цяло малко, тук и си мога да си поспа, всъщност аз мога да си поспа тук, защо да не си тура, антибиотици имам. О, добре, поспокоих се малко. Мале, тук имаме 1000 неща, хора, тук някой е бил. Значи, си заслужаваше да дойдем тук. Чайте да подпалим малко дървата тук. Да матурим още. Верно ли е? Чайте всъщност, че за 4 часа имаме такова. Искам да го прочита това цялото. Ние, на нас не се спи. Умираме. Нормално сега да не можем. Да, верно си е, брато. Прекалено уморен си. За тази цел аз имам два всъщност такива. За кого един не го дропна? Опа, не. Ето този искам да го плейснайте тук. Искам да се изгъса фенера. Да легна да спа за около 12 часа, с които аз ще мога да се наспа. Или не, чакайте, нека да го турим за 9. 9? 9. Е! Кво това е? Що го оставихме? Какво? Колко часа остава Darkness? Не знаем. Добре, ще тура 9 часа да се почина. Нека да се починим всъщност да видим от деня колко време ще остане. 5 часа. Между 5 и 4 часа. Добре. 5 часа. Не е за да се пикап на това. Малко сме жадни. Малко. Добре, поусвести се нашия. Поусвести се. Аз съм умен и успях да го поусвеста малко.
Жадни сме още някоя сода, дето да е малко по-захабена. Не, значи ще пиеш това. Вие малко по-захабените да пием в началото. Значи имаше си полза от това да дойдем до тук. Обаче повънка е виелица на кубици. Кво е това там е? А това тук е било някакво за дърва. Добре. Ние дойдохме отгоре някъде. Температурата колко е? Минус 15. Не е толкова студено. Мога да тръгна. Бавно, лека по лека. Ми така се чувствам много по-добре, хора. Той е лен там, няма да го претърсвам, няма да са цигания тук сега. Там виждам изкоренено дърво, но път не виждам, тъй че... Добре, нека тръгнем тук нагоре сега да видим, защото това тук е път. Добре, успехме да намерим някаква дестинация. Минус 15, още ли си диве? Добре. А тук как е? Минус 15. Тук всичко е минус 15. Добре. Значи не ме интересува на къде ще се движа. Фащаме ти този път. Колко време? Добре, още 5 минути може примерно да снимам. Тук е минус 7 градуса заради е тази преграда от дърва. Кое значи, че тук е мога да се туря огън, че си запаля, да се поспа. Но добре се чувствам за сега. Не ми се спи. Не ми е студено. Разбира се, сега ще стане малко по-судено и малко по-ми се приспива, обаче държим нещата под контрол. Ден е, остават 4 часа от деня. Не за да намерим, да търсим пак нещо близко, където можем да се покрием. Аз разбира се, няма да изследвам картата на 100%, тъй като няма начин да изследвам на 100%. Тук има някакъв мост. Това ще не съм го видял, бе. А това е някакъв друг мост, окей. Okay. Няма начин как да изследвам това. На 100% картата, тъй като тя е огромна, колко ли не скрити неща може да има в нея. О! Кое това е? Ние минахме на тука, Майя. Ето тук покрай това и отидахме някъде там или тук не съм бил. Е, също ми яде някакво езеро, сигурно като нова локация. Обаче там има нещо като чили. Чилим да се топим. Я? Не, това не е езеро. Ма тук пътя продължава на там. Добре, само за малко, а тук? Какво стана само? Ма ние на там имаме път. Бърка на работа. Добре, това е пак такова за Бали. Аха, то това в тъмното не съм го видял. То това беше пътя. То това е пътя в тъмното, който аз не съм видял, че тук нагоре е имало път. Омага човек. Добре. Значи тук сме били. Това е ясно. Или поне си заблуждавам мозъка, че сме били. Спокоен, врата. Тук какво имаме? Имаме ли нещо друго, освен умрява Елен? Или пак само място за Бали? Пак само място за Бали. Добре, ние бяхме на там, бяхме на там, на там, от там дойдохме. Добре, нека се върна. Да, ето то камък, ето тук е пътя към фермата. Добре, може да се покрием във фермата. Или да тръгна някъде по-нататък. Ще видим сега на къде ще тръгна. Това пък как не съм го забелязал, а то в тръгната какво да видиш, то мъчно. Добре, надолу знаем, че няма нищо, изобщо в тази част на карта сме обиколили, както и фермата. Тъй че съвсем спокойно можем да тръгваме някъде на запад. И в следващия епизод да приключим с тази карта. Да ни останат само последните две, Coastal Highway и Mystery Lake, които са ми любимите, или поне Mystery Lake ми е любимото, нищо, че само нея съм играл. До сега от тези трите, които играх тука, включително и тази, в Еска Клана, и Mystery Lake ми е най-любимата. Не знам. Просто там са съчетали всичко, което е най-добре за едно такова място. Има какво ли не, има скрити места, всичко е прекрасно, не е чак толкова объркващо като тука. Дето да не знаете на къде тръгнете. Но това е нормално, то е Валей, демек долинка. Нормално е тук да е голямо. То... Добре, не знам между другото къде е пътя за свързването с следващата и с предишната. Опа, тук имаме нагоре път. Със следващата и с предишната карта. Тук тръгвам нагоре, искам да проверя какво се случва насам. Дано да не е много, но тук аз съм близко, тъй че колкото и да ме е зле, мога да си да е там до фермата, да си преспа пак. И може би там да свършим и този епизод и после тръгваме на другата посока. И много говоря. Да.
Нека да спра да говоря малко. Кондишена ми е 100%. Не, просто не мога да спра да говоря. Ето е фермата. Там имаме влък. Колко можем да мъхнем всъщност? Малко повече отколкото можем. Как сме с това? Добре сме. Опа, сори. Нещо, което да мога да фърля. Ай, това искам да го ресърчам малко. Един час ще взема, само защото ще измръзнем от студ. Не знам какво ресърчнах, пак нещо ресърчнах. Остават 3 часа от деня. Кое значи, че аз мога да ида да се насочвам вече. О, тук имаме друг мост, бе. Добре, знам, че после ако имам нужда, се връщам тук и отивам да спа. Ще трябва спа. О! О! Ха! Ето ги балите, бе. Сега тук да не е една огромната ферма. Дали ще намери тук огромната ферма? Защото бали... Нормално тук е да намерим на оня... Не ферма ми, какво беше, бе? Забравихме името. Обор, бе! Обор! Тук търса обора в момента, обаче има прекалено много големи преспи отстрани, не мога да погледна. Това там, тя ли е? Е, скала. Май, скала, скала е. Да, скала е. Тя не беше толкова крива тази ферма. Добре, тук не мога ли се скача при мен? Не. Добре. Да погледаме още, да намерим някъде къде можем да се подсоним, да поспим. Или не само да поспим и просто да се подсоним. Там виждам къща, в която да си турят балите, хората. Нещо друго, някой друг подслон. Там имаме влък, даже два, даже три коста тук е събора на вълците ли, бе? О, тук е някъде фермата, тук беше. Е там някъде, покрай уния дървета. Как го мислям, защото е там виждам една порта, която изглежда до пътя. И тук някъде трябва да бъде фермата. Аз се оглеждам от всички страни, въпреки че трябва да е някъде насам. Ако не се бъркам, пък ако не, здраве да е. А, тук ще е, бе. Тук е някъде ще е. Помна ги тия обори. Ето я, ето я, ето я. Всичко е точно. Сега ще ида, ще се паркирам там и ще спрем епизодчето. И после другия път тръгваме нагоре. Е на там, наляво също. То не е нагоре, ми е надолу по-точно. Тръгваме надолу към там, откъдето ни спална всъщност в началото, там откъдето тръгнахме. И да, това ще е общо взето. Тук имаме същите обори. Изморени, изтощени, гладни, жадни. Носим голямо тегло. Добре. Please and Valley Outbuildings. Давай, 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 това го знам вече. Ей, зато клип сега нямам такова. А, сега мога да проверя какво има вътре. Нямам скриншот обаче. Ще намерят някъде. Добре, да видим тук. Добре, дошли, какво имаме тук. Ние влезнахме от тази врата. Добре, в тази врата бях барн. Да, знам, че тук беше това. Опа, тук това помещение не съм го видял последния път. Имаме дърва, добре. Не думай, брато. Тук бяхме също, колата, дето имаме двигател, който нищо не мога да правим. Трябва да си починиш ли, брато? Ако ти изплюкам, ето, опа, тук имаме някакви скрап метал. Добре, имаме неща тук, нека да си плюкнем сега леглото тук, да си сейваме, да си поспим, разбира се, както винаги за първи път отварям полето с дрехите и то лагва. Добре, мерси, живи и здрави да сте. Опа, чайте да видим сега кои ръкви са по-зле. Тези не ми трябват, айде. За кого го затворих, аз не знам. Да видим сега всъщност, ето го. Бум. Сега да изключим фенера. Не, че той има много в него, де. Можем да се попочинем за 12 часа, примерно, да го турим. Чакай, бе. Бедро, къде е бедро? А, ето е. Аз съм го турил да спа. Тапанар.
Добре, тук сме. Събудихме се напълно. Добре. Ами това, хора, ще бъде от този седмият епизод на The Long Dark. Дано ви харесва епизод, защото направихме голямо разнообразие. Малко се обиколихме навсякъде, малко се тронахме там, като се запричахме горе, обаче всичко върви окей за сега. Тъй, че това ще бъде от мен за сега и до скоро. Чао!